Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Desperado 3.1. В момента играем в Minecraft в сервера The Galaxy. Това трябва да е трети епизод, но втори се бъгна и затова няма да го качвам. Пак. И да, съжалявам, че второ няма да го качвам, но така става, като не съм проверил дали микрофона ми е включен. Извинявайте. И да, сега почнах 8:37. Сега е 8:38. Ранен клип прави. Ето, тук всичките каски и такива неща. Ще правя сигурно ревю, не знам кога ще е на сървъра. С Desperados или Darren, може и сам, не се знае. Погледнете този текстен пак, вижте леглото. Така си е най-обикновено легло, нали? Но като го щупиш, погледнете какво е интересно. Мечовете са хубави, бутилките, погледнете бутилките. Спийтката, например. Ето. Бутилка и с синя течност, така са и другите. Fire resistant са яки с зелено или нещо такова. Заздравяването с розова и това беше, сега ще ви кажа нещо като червено, нещо смешно. И ако се питате откъде ми е този диамантен меч, направих си го като кача 30 левел, ще го енчантна сигурно. Ако се падне по-хубав енчант, ще го дам този в Ender честа. Е този. Ой, ле. Това зомби нещо. Кой го бронирал толкова много на това зомби? Много мразя на маленьките зомбите. Кой му е дал толкова брони на това зомби, бе? И дори не дропна нещо, дропна само. Дропна... панталонки. Дропна и дори айрон и панталонки. Късмет. Мислих, че има зомби. Чакайте, сега ще влезна тук и малко. Какво да правя? Както виждате, има подобрение по къщата, тук така. Айрон от границите. Мечове. Те са от Kit Start. След 31 минути и 16 секунди ще взема Kit Start. Днес сутринта взех. Най-малко имаме заздравяване, но те се правят много трудно. Те се правят с сълза от гаст. Погледнете как капи. Водата като капи. Като се опита да се промеш каква е, капни. И яко е. Тестиан пакът е много як, само че сега не мога да ви покажа пламъците и те са хубави, защото това е PvP тестиан пак. В принцип. И да, само да ви кажа, ако
ако Лоус гледаш клипа, да кажа, за някаква зебра, или как беше там, ще уточня името, уби SMS админ, където SMS админа беше с легендарна брадва, с Strength, с Fire Resistant, с Speed беше и беше изпил и беше взел една легендарка и го убиха. Дори и мен убиха, аз бях същото, само че не бях с легенд брадва. Аз бях с ето този меч. Но на време и ето с тази броня, но преди да му бият, отидох в един ъгъл, оставих си нещата в Ender Chest и се спасих. Но админът не можа да се спаси брадвата да стат този хакера, не му го даде. И затова после ще уточня как му беше името. Но и да, сега хайде да ви покажа. Помните, че имахме фарма за диня. Сега ще ви покажа. Вижте, имаме във фермата за диня какво имаме. Ако се чудите откъде са тези тиквени фанери, ето. Имаме тикви. И погледнете. Направили сме тук фермата да се слиза директно тук. И сега какво да правя? Трябва ми 5 левела. Ако искате, ето така спавам. Опа. Спаун. Ще ви покажа едни селяци на спауна. Сега извинявайте, ако лаги на спауна, но трябва да се прочисти не са тези селяци, ако питате. Ето тук са селяците. Мисля, че беше тук, не беше. Сега ще се разшетваме спауна, за да ги намерим. От тук на тука. Така. Крипър. Но не може да му удара. Щом съм в спауна. Чакайте да се проверя звукът. Да. Ето ги селяците. Погледнете. Какво дава? Един портал. Сега се е бъгнало. Завижте какъв меч. Защо така? Лоус. Защо така? Бият зомбитата. И не спях. Наказание 5, острota 4, отблъскване 2, проклятията на сила на стологите 4, мост 5, пречкосване 3, огнен аспект 2, примамка 3. Шлем, мачи беше, да. Нечупливост 3, защита 4, огнена защита 4, противозръваща защита 4, изстрелна защита 4, дишане 2, треник. Chestplate. Той е същия. Тръни 2 пак. Панталонките са същите. И тук този даваше бутушките. Същите. Тук няма никой. Тук този дава за един портал променено
Преди даваше за един портал 3 легендарки, сега дава 2. Нищо, пак си струва. Много си струват. Всички струва много. Плътваме. Опа. Хоме. Плътни хом. И да, сега какво да направя? Влезна тук. Да, гледайте колко малко стрели имам. Изардих си ги. Трябва сега да бием скелети. Ето скелет. О, как се е спавнал. Къде си? Опа. Счупихме стъкло. Сега ще трябва да се разшетаме до горе за стъкло. Как го счупих? Али. Да не дойдат зомбите, да не прилетя. И привлякох зомбите. Привлякох. Извинявам се за лага, но не знам защо така. Да, ето тук ви показвам вече мечовете. Тези са от Kickstart, но ето този особен. Пак от Kickstart на някой. А не, този е Enchantment майче. Да, този Enchantment острота 2 отпусква на едно. Но пак съм го сложил тук, защото е... Значи Iron, не защото Iron. А вижте този меч. Този почти никой вече го няма, защото този от старите китове, имаше преди кит, преди даваше кожен сет, енчант защита 1 и един Sword Iron, сега ще ви кажа. Да, Iron Sword, защита острота 2, ето. Но кожен сет се го издарчих, бях на PvP с него. И затова преди имаше много яки китове. Имаше кит спаунър, ти даваше спаунър на прасета. Много различни китове, забравя ги да ви. Да. Виждате зомбито. Аз започвам ще да 8-4 сна. Не, 8-4-7. Започна. Не помня кога започна вече. 40 и нещо беше. Защо?
се разбират кой пише цветно, кой не, как е цветното, месеното. Представено и да приключим епизода. Да, сега ще